Здравейте хора, аз съм The Hunter и днес ще ви кажа как да играете в World of Warcraft безплатно в The Burning Crusade 2.4.3. Първо трябва да се регистрирате в този сайт, ще го сложа в описанието. Първо се регистрирате. След като сте се регистрирали, отваряте в папката, която ви е WoW. И отваряте това RAM-лист с Notepad. И трябва да изтриете така всичко. И пишете, ще ви напиша в описанието какво трябва да напишете. Така. След като сте го сейвали, трябва да го сейвате. Пускате World of Warcraft не от Launcher, ами от WoW. Ето, след като сте се регистрирали, трябва да влезете в с регистрацията от сайта. Ето, аз вече съм си направил герой. Правите си, като си искате. Ще влезам като Human Rogue. Да ви покажа. Ето вече сме в WoW. Ето има и хора. И това беше всичко. Ако да ви харесало, да